Видяхме как Шевролет вдъхновява младите дизайнери. Сега да разберем как светът вдъхновява Шевролет. Идеята, която ще видим реализирана, със сигурност ще промени вашето движение в града. Е, няма да промени скоростта, с която се движите, но ще намали времето, за което пристигате. И със сигурност ще промени начина, по който другите гледат на вас. И поне малко ще ви завиждат, когато престанат да ви виждат. Повече за тази идея от господин Владимир Тодоров, маркетинг менеджер Шевролет. Господин Тодоров. Добър вечер, уважаеми гости. Изключително съм щастлив да ви приветствам с добре дошли днес. Знаете ли, Шевролет е страхотна марка. Тя има почти 100 годишна история зад себе си. Това е третата най-голяма марка в света. И наистина Шевролет е глобална марка. Нашите модели се предлагат в над 130 и обединяват любовта на хората на всеки един от континентите. В нашите модели има всичко това, което всеки един от нас би искал да има в един нов автомобил. Моля за аплодисменти. Чакай. Секунда преди да ви представим новия Шевролет Авело, искаме да ви представим едно друго, загадката, за да е пълна. Искам да ви предложим да ви представим нашето светлинно шоу и нашите модели. И най-хубавото, както винаги е накрая, ще видим тези прекрасни автомобили. А сега, нека нашите модели.